Аз съм Андре Токев и ви каня на 16 април в новият ми ресторант Hunters в парк хотел и спа Макси, Велинград. Местни продукти, рецепти от Велинград, инспирирано и от Родопите, всичко това пречупено през моя начин на готвене. За ловците на добра храна и емоции, ресторант Hunters, парк хотел и спа Макси, Велинград.